Ел Чапо е един от най-известните наркобарони в света. Роден в бедността на Синалоа, той изгражда мощен наркокартел и става синоним на жестокост и иновации в наркотрафика. Животът му е изпълнен с невероятни бягства и стратегически маневри. Но каква е тайната на неговия възход и как успя да избяга от затворите многократно? Как той успя да създаде картел, който контролира глобалния наркопазар? В това видео ще разкрием ключовите моменти от живота на Ел Чапо, които го направиха легенда на престъпния свят. От бедността на Синалоа до световния наркотрафик. Ако това видео